залата на Драган Данаилов. И тук са изложени неговите творби, които са уникални. Тази зала е пак с автори от преди освобождението. Ето тук може да видим Иван Ненов, характерен с изобразяване на фигурите само с черти. Насам продължаваме и влизаме в залата също с част от творбите на Максим Цанков, Драган Данаилов, все известни стари автори. А ето насам. Тук пак виждаме Драган Данаилов, Мария, Максим Цанков. And the other? Important. Important, yeah. Владимир Димитров майстор е в България. Владимир Димитров майстор е много известен. Юник. Той е уникален. You sent to me. Mm-hmm. And some other important? I see. In the other? Максим Цанков room. Uh-huh. Mm? Yes. If you want. Ако искате да отидем в нея зала. Ние отиваме в другата зала. Yes. На Максим Цанков, която е първата зала, която е very така обособена. Много важна и много интересна. It's a very interesting. Много интересна е, да. This is graphics. Това са графики. I like very much this. Тази е изключително интересна и самата техника. Техник, what? Акватинта. Луз, акватинта. Yes. This is a room. Това е залата Максим Цанков. It's това е неговият автопортрет. Pastime. Ето го. От много, много старо време. Той е починал на 88 и е творил през целия си живот. Остава сам, но дарява всичко на нашата галерия. He took every of his picture painting yes. of the gallery. All of of this gallery is him. No. It's him. He all, buy it. Gift of the gallery. Oh, gift. Bravo. Sorry. Selector. Mm-hmm. Collector. Mm-hmm. Yes. I like very much in this room. Mm-hmm. I like very much this work. Тази е много интересна в тази зала. I don't know who was. Това е Генко Генков, пейзаж. Той е живял 23-та година, доста стар автор. Доста отдавна. Perfect. Перфектна е. Уникална. And this is Икарос. Икарос, строителите на Разград. Yes. В нашия град. And here is another. Още една зала. Още една картина, която... And this. Тази. And thank you very much that I'm in Разград. Благодаря, че съм в Разград. And in this gallery. И в тази галерия. Yes. And for the invitation of Разград workshop. И за посещението в Разград. By Тодор Тодоров. And I'm very glad. Гордея се. Thank you very much. И благодаря много. Thank you.